Това са тленните останки на един двигател Ладов, който някога изкара много часове в работа без масло, третиран с универсалния модификатор. Виждате, той имаше табло, имаше газ, нямаше спирачка, защото спирачката му се повреди, имаше си съвсем всичко, имаше си радиатор, който някой открадна. Имаше много неща и този двигател направи на този станок, направи от порядъка на 700, 800, 900, 1000 часа работа без масло. Ето тук отдолу, къде беше, му се източваше маслото, нали? И с източено масло, без масло, този двигател работеше на Пловдивския панаир много години, в което хората имаха възможност да го форсират, да го чуят как работи плавно, тихо и без да се счупи. Ето, някой не е успял да открадне дълкото, но някои други неща. Ето карбуратор, който струва вероятно вече 60-70 лева втора употреба, водна помпа. Това си беше един перфектен двигател, който след толкова часове го отворихме и мислех вътре, че сегментите са отишли и бутилата, но се оказва, че е здрав и ние го сгубихме наново и смятахме да го превърнем в нещо друго, примерно в генератор за ток. Обаче нещата се увредиха. Драги мили мои съселени, който е ползвал модификатора, руския универсален модификатор, той знае какъв е ефекта. Който не го е използвал, да си затвори плювката. Защото ето този двигател, който гледате, ВАЗ-2103, е работил 900 часа, вероятно, а може би и повече, без масло, благодарение на третирания универсален модификатор. Благодаря ви за вниманието. Тези, които знаят, знаят, тези, които не знаят, да се учат и да знаят. Светъл ден, благословен от М-комплект.